Гости ми в тази вечер, разбира се, са бесни фенове на Queen. Първите двама от тях са и музиканти, аплодисменти за Мага и Наско от БТР. Здравейте, добре дошли. Добре заварили. Много хубаво свирите, много хубаво пеете. Страхотно пяше. Здраво. Миша. Важно какво се чува после. Защото по някакъв път много хубаво свириш, не се чува като хора. Традиции път... в звука. България има такива традиции. Въпрос е настроението, въпрос е темата. Така е, темата е много хубава тази вечер. Аз благодаря, че се отзовахте. Сега, ние сме правили предания за Queen, нали знаеш, ние имаме тематични предания, обаче този път има специален повод и това е този мюзикъл, който ще гостува след няколко дни в България. Някой от вас гледал ли е това представление? Аз не, имам билети за последната вечер. За последната вечер? Да. Да, хубаво да кажем, че има 5 представления, 15, 16, там 17. Да, всеки ден. 18, и наистина ние се чудехме много кога ще се освободиме, за да мога да отидеме. Включително, за да го гледаме, нашата група се мъчеше да се организира да ходи до Лондон вече 2 години. Нали? Познати да ни купат билети и разбира се и ние само да се занесем. И се не ставаше и ето, дойде ни на крака. Да. Най-накрая имаме зала, защото не знаеш и много от концерти в България нямаше къде да... Само лятото става тук. Такива представления сега вече има къде да се правят. Подозирам, че ще бъде зашеметяващо. Вие сте фенове на Queen, така или иначе, предполагам. Смисъл, не, кой? Обичате. Кое ви е, да ни почваме с тривиални въпроси. Кое ви е любимото парче, любим албум, любим период? Това е много труден въпрос, изобщо, като говорим за Queen. Аз не познавам едно парче на Queen. Няма такова. Примерно аз, да речем, от моята гледна точка, те имат един период, който аз му викам дискарския период на Queen. Да речем, там на мен много не ми харесват, но всичко друго... Ма му пасваше на Фреди. Абсолютно. Да. Еми, повечето групи минават през такъв. Пътувайки насам преди да влезем в студиото си, нали, знаех, че ще ни питаш за песен, даже си казах, добре, айде, песен няма да мога да си избереш, поне албум си избери да му кажеш. Не можах. Нали? И няма трудно човек. Да. Аз мисля само за кога Killer Queen. Кога ги откритите? Аз спомня, да речем, аз бях ученик едно време и някой донеше The Game. Това 84-та. Мисля, беше не знам албума. Коя беше. Да. Не, може и по-рано да беше. Може и по-рано. Или 80-та. Не помня коя година. Да. Нямаше никак лоша, аз да съм бил ученик през 84-та. Обаче, за съжаление. Не е вярно. И аз не съм бил ученик. Дори и когато си не е бил ученик. Да. Аз, моят първи спомен е на времето Балкантон, слава Богу. И аз бях малък. Издаваха плочи на велики изпълнители световни. И една от плочите беше двойната плоча на Queen, която бяха събрани. Може би... Та, черната ли? Да, черната, да, двойна. Е, може би това ми е любимата плоча на Queen. И там аз бях точно след периода Beatles. И мисля, че за мен дойде много, много логично и на време. И се почувствах, не знам, аз летях просто, с някоя от песните летях. Така, и аз съм Beatles маняк и също... По същия начин открих Queen за себе си малко след Beatles. Ти... Примерно, може ли кажеш първи или втория период? Защото те общо взето имат... Нали, аз сега ще кажа нещо друго. Ти говориш за 84-та, аз ще кажа за 78-ма. Кажи за 78-ма. 78-ма година за първ път чух Queen. И от тогава... Къде всъщност... ги чу за първ път 78? В Грузия. Така ли? Ама не тях, смисъл... Да. По телевизия. Тогава в Грузия можеше да се чуе това нещо тогава. Да, защото, нали... През морето не можеха да ги заглушат сигналите от Турция. Имаше сериозни концерти. И тогава чух за първ път Queen. Благодарение на моите братовчери, големите ми братовчери. Какво те впечатли най-много? Ми как ти кажа, това, аз тогава бях на 10. И вече музикална школа, не знам какво си, 3 години, 4. Аз просто за първ път видях такова чудо. Такава енергия, това чудовище отпред, което пее. Просто... И от тогава вече... Те са много така,
много компоненти имат, които са първи и които, са, и които са им типични. Това пеене е в Бухемска рапсодия, което е, то е типично за Куин. Те пеят на много гласове, аранжиментите си много богати. Фреди по принцип... аз обичам музиканти, които внасят някаква философия, имат такова разбиране, дълбоко разбиране за музиката, защото в смисъл повърхностни неща не ме интересуват. И тук просто, когато слушаш тази група точно, всеки от по-отделно или заедно, ти виждаш, че носят някаква чудовищна интелигентност в цялата история. Развиваш, просто те са велики музиканти. Тя и слава Богу са родили на подходящо място, където това нещо може да бъде разбрано. Има и още един фактор, според мен, който, това, което си говорим, наистина, сега се замислих. Ако извадиме Фреди от Queen, Queen пак остават една величествена банда. Естествено, да. Така че факта, че те са събрали много рано, още в младежките си години, и са израснали заедно. Тоест, говорейки си в там кухничката, апартамента под наем до пазара, всичкото това, тези разговори до късно, това им е сформирало философията. Да, да, за това какво ще бъде Queen. Разбира се, споровете преди концертите, нали, фръцкането, ако щете, нали, на Фреди, за това, че те не искат Джон Дикън, нали, не искат да му носи дрехите, които той е избрал за него, за тоя лайв, за да излезат и да направят зверско впечатление. И те се съгласяват в крайна сметка с него и правилно се съгласяват, защото те наистина остават Queen. Остават Queen и това е най-значимата британска банда. Абсолютно. След Beatles и Rolling Stones. Край. Абсолютно. Абсолютно. Ние нямахме късмет, но в така зрелия социализъм те посетиха Будапешт и оттам и ние най-накрая успяхме да видим един голям продукт, нали, на техния концерт, да. Там и филма въобще. Плюс това и самия им концерт винаги е свързан с драматургия, театър, с да. Дрехи, с просто много богата продукция винаги са правили. Не е просто четирима души свират нещо, както са много от групите, на които ние сме фенове. Мисля, че повечето хора знаят, тези, които не знаят, че ще им е интересно, в началото, нали, когато написват Now I'm Here, и шоуто е с дилей, той да седи в един край на сцената, а негова фигура да седи, облечен като него, да седи в другия край на сцената, който е Now I'm Here, Now I'm Here, да повтаря, тук изчезва, тук се светва. Това за онова време било направо холограма. Абсолютно. Така че така, имало е втрещени хора. Това е шоу. Може ли се каже, че са пионери в тази област? В абсолютно. Постановките на концерти. Абсолютно. Самият факт, че те са, ако не се лъжа, те са първата група, които събират стадиони, започват да правят концерти на стадион, защото е било немислимо. Тогава се заражда така наречената стадион. Те са хората, които просто стадион. Това е. Да. Няма какво. Добре, ти казваш, че Queen и Цепелин са ти нещо като лакмус за хората. Нали? Ако не харесат тези две групи... Четете ви. Да. Ако не харесат тези две групи, иначе не стават... Виж какво сега, аз трябва да ти обясня нещо. Обясни нещо. Към рока, аз съм стигнал до рока през джаза и класиката. Когато си на 15 или 16 или 17 години, седиш и свириш някакви класически произведения, после свириш джаз и казваш всички, които не разбират джаз, са тапаци. Това е глупо, нали? Но ти го разбираш постепенно. Щобе, когато ти удря в главата един Led Zeppelin, е Pink Floyd, който съм гледал на живо, Pink Floyd в Москва 89-та година, наистина истински Pink Floyd. Тук е въпросът, каза, че тухлата ще е тая година. Да, и тухлата, да, и всичко, да, и самолета се взривяваше. В момента може да кажа, че България е над готина концертна дестинация. Да, да, слава Богу. Най-накрая. Слава Богу, да. И в един момент, когато ти удрят тези шамари и ти разбира, че си много малък и глупав, нали, и нищо не знаеш абсолютно, сядаш и така и почваш да слушаш внимателно, и след това изработваш някакви критерии, които са си... Музиката е органично продължение на живота. Какъвто живота, такава и музиката. Ние го виждаме тук. Така е. Така че, в смисъл, съвсем спокойно мога да кажа, че 5-6 групи мога да изредя и така, които са ми критерии за личност. Да. Не, защото, примерно, със сигурност има малото поколение възпитано в Чалги Просветия. Смисъл, те може би просто не са не имали възможност да... Не може да им се сърдиш, те са така са родени. Ние с това правим такива предавания. Да, слава Богу, че правим такива неща.